Знаете ли, че заедно с полезните вещества в храните поемаме и остатъци от пестициди? Отрови, с които се пръскат плодовете и зеленчуците уж срещу вредители, но които за съжаление попадат и в нашата чиния. Кой по закон е отговорен да контролира съдържанието на храната? Надеждна ли е държавната система за откриване на пестицидни остатъци в храните? Може ли да имаме доверие на този мониторинг? Получава ли обикновеният български гражданин информация какво слага на масата за ядене? Защо държавните институции все забравят да му отговорят на писмата, въпреки настоятелните запитвания? Питаме на гишето дали имаме някакво препоръчено писмо от Министерството на здравеопазването. Знаете ли, че пестицидите причиняват сериозни здравни проблеми? Заедно ще отговаряме на тези въпроси. Заради здравето на нашите деца и заради здравето на самите нас, длъжни сме да кажем: